Айде кажи ми каква игра. Спрямо ли си това? Айде кажи ми, то не те чуват. Ето. Играта е с ония Бос. Не е с автовоза на трактора, съм закачил на автовоза на мартето. Да. И карам инвентарите, колите. Той имам работници. Голяма ферма с трактори, ферма. Харесва ли? По-добре. Ще дойдеш ли? Аре бе. Иди да снимам. Като спре да снимаш. Ама ще да кажа на Дени, че съм тук. Добре. И ще дойде. Окей. Дитко. Айде лягай, бе. Тука! Студено ли ти? Не. Виж това какво е то? Това даже не е одяло, е чершав. Знаеш, че аз път с него и знаеш колко ми е толкова.
Те през носа или през устата дишаш? През носа. През устата умееш ли? Аха. Ти? Да. Така, през носа. Гадно ли ти е, че сега ще махат сливицата? На мен на 16 ще ми я махат, сигурно. Ама гадно ли ти е? М? Не, Що не? защото не ми е. Аз ще бъда Аз няма да бъда Аз ще бъда буден. Ще бъда заспал С опойка. пълна. И моята. Ти нямаш трета сливица. Ама съм имала операция. На трета сливица ли? Не. На На гърдата. тук където лапа онова магаре. Ма къде отидете в болница? Видинската, Софийската, Кулската. В София са ме оперирали. А тебе? Не съм оперирала никога. Ама кога ще оперират тебе? На Кога ще я махат? 16 май. Ама в коя болница? Видин. Един ден ще седя там. Не, баш един ден. Аз съм седял 20 дена. Аз седя един. Това било по-сериозно. А Фоче е направило на магарката, е улапало. То ти камапаш по никой път. Не съм дъбал никога. Ти ли бе? Да. Той е сками. Ама винаги си ме напал. За живота. Стъкваш ми живота. Да съм аз, магаре. Да. Да. Не, мен ме не е страх от магарата. Ами ще казва, ама ти ревали когато е улапа. Защо? Ма боля ли? Мъничко, много малко. Ама не ревнях. Аз съм бил тогава колко тебе. След колко беше? Да. Башно съм бил роден, значи. Роден беше, де. Ано магаре. Това е кон. Прусашко. Коли я качи, бе? Да бе. Трябваше мотором седлото. Виж го какъв е лъв. Дебел. Не е дебел. Не е дебел, че ти си казал. Аз даже съм му направил конюшна. И Къде се е? казва Сашко, але е тук. Това се казва Сашко. Да. Сашко, пръв е Сашко. Сега ще си лягам. А там в играта са колко е часа? Но не знам. Това не може да види си го. Мгм. Не може, нали? Какво? Не може, нали? Да. Чакай, че Пуснат ли клипа? Да бе, чакай, че търся една книга. Ама не я намирам. И така... Може да кажеш нещо. Така, тази игра, както знаете, е най-хубавата на света. Ето това го пак до мене малко си измисли. Игра като игра. Го пак до мене. Ето до мене. Кой? Сега да пием една отварка. О. Това е за фъргане, не е за пиене. Кой е първа? Но. Коня ми. Какво ще му стане? Ей, зомби. Конче, добре ли си? Конче. Тук си.
Какво отваря да вземем? Какво е това? Къде ще да иска? Аз ще си оставя малко отвари. Аз съм безсмъртният Цашко. Какви нови легла има. А примаш за лайт петървен. Нови апдейти. Ти не знаеш какво е апдейт. Нали? Бро, не знаеш какво е апдейт, нали? Не. А колко минути ще ти бъде клип? 20? А? А някой клип бил ли ти по 1 час? Да. А най-много колко? 8 часа. Пък е дал клип? Така, аз съм правил по 24 часа. Да? На какво? На Майнкрафт. 24 часа без да спиш. Да. Ама ти е бил включен телефона, нали? Аз ще се опитам. Аз да направя 48 часа 2 дена с нощта. Без да спа. Чакай, ти обясна, ти имаш ли това приложение? Аз ще го изтегла. То как се казва? Бакалежини. Аз ще ти кажа кога си купиш телефон. Аз на мама мога да си го изтегля. О, не. Защото после ще вика по мене, че съм ти показал, че си изтърпил телефон и не такива. Аз няма да изтегла, ама ще го изтегля, ако го видя. Има и осна бутилка. Какво е това? Не. Сега почваме друг клип. Но кога ще бъде от нас? И ти си гледай! Ама ние